България да не подкрепя Македония за членство в Европейския съюз заради изказванията на президента Стево Пендаровски. Това поиска вицепремиера и министър на отбраната Красимир Каракачанов. Добре дошли, господин Каракачанов. Добре заварили, ама не е само заради изказването на Пендаровски, а заради цялостната политика, която Македония води две години след подписване на договора. И ние, ако ще кажа, сега се усетихте, че не, това политика... Не, съм се усетила, но ако вие ми кажете... Вие допуснахте подписването на този договор, а сега решихте, че изведнъж... Аз не само съм го допуснал. Аз активно работех за сключването на този договор. В договора основната постановка е отказване от всички постулати на антибългаризма, спиране на историческите фалшификации, спиране на антибългарската политика в Македония и прочистване на образователната им система от клишета. И какви крайни срокове заложени? И това, което каза Пендаровски, вие можете да се бавите колкото така, искате комисиите, те ще ни дадат разрешение за Европейския съюз и ние никога няма да признаем, че тази история... Чакайте малко сега. Така си го мисли Пендаровски и Заев, най-вероятно. Те си го казват официално хората в телевизията. Не, не си го казват, но казват точно това. Няма, не трябва да има срок. Добре, тогава България е в суверенното си право, като страна членка на Европейския съюз, да каже чудесно! И за вашата покана за членство в Европейския съюз също няма срок. Когато на вас ви дойде къл в главата и когато решите, че все пак ще станете нормални хора. Защото, нали, както обичам да казвам аз, политиците в Македония, въпреки че се правят на големи европейци, говорят ми за демокрация и така нататък, всъщност главите ми още петолъчката от Коминтерна. Няма друга нация създадена по този начин в кабинетите в Москва, в Коминтерна. Налагана с кръв, насилие, убийства, продължение на 30 години след 44-та. Що тогава ме предложите да се приеме от парламента някакво, не бих казала закона, и защо да се разберете, така че историята до 44-та да е безспорна, да е ясно, че е обща. Що да сте така смели? Ма никога в България нито един политик не си е позволил да прави компромис с тези, с тази скопска политика и с фалшификацията на българска история. Ако те желаят да си изграждат някаква своя идентичност, да бъдат така добри да кажат истината, идеята за някаква отделна македонска нация се роди в главата на сръбския политик Цвич, края на 19 век. Но въпросният господин каза защо иска да има македонска нация. За да отдели българите в Македония от българите въобще като цяло и да ги доближи до сърбите. Втората фаза на тази македонска нация беше измислена в Москва, в Коминтерна и беше налагана от Югославската комунистическа партия. И да кажат, ето това е нашата гордост. Ние сме тези заченати в епроветка в лабораториите на Коминтерна. А не да лъжат. Гоце Делчев, ами той всъщност Гоце Делчев не знаел какъв е. И подобно на тези, които сега търсят българско гражданство по икономически причини, така и казвам, той да? Така бил казал. Така се бил съгласил. Добре, кой той се бил съгласил? Така значи, е. Излиза, че някой го е накарал Гоце Делчев да дойде на сила в България, да учи в българското военно училище за български офицер, да продължа. След това, като се е върнал в Македония, някой на сила го е накарал да стане български учител, да преподава по-български, да напише много неща в статии. Нас и няма нужда да ни убеждавате, господин Каракачанов, но да разчитате на добрата дума на тези хора, които казват, очевидно, че искат да тупкат топката. Аз не разчитам на добрата дума, вероятно. Има, как да кажа, или имаше до преди няколко месеца поне, наивни хора в България, които смятаха, че ако ние се държиме добре и благородно, те жестовете не ще бъдат оценени. Какво означава имаше, сега ги няма? И сега смятате, че премиера е достатъчно категоричен, ще застане зад вас и ще каже не на Македония в Европейския съюз, докато не разпишат за историята. То това е била политиката на България последните 30 години. Не вярвам някой сега да се осмели да обърне курса. Това означава катастрофа политическа. Никой няма да си го позволи. И аз съм бил така добър и любезен. Господата в Скопие, при всички официални срещи, които си имал с тях, а последната беше 22-3 юли тази година, да им го обясня в прав текст на добър български език, приятелска установка, да им обясня, че ако си мислят, че могат да продължават с тази политика, да тупат топката и да минат метър, няма да стане. Какво ще направите обаче конкретно? Ще искате ли да излезете с решение на Министерския съвет, което мисля, да се каже категорично, че България няма да подкрепи? Аз мисля, че това е единственото правилно решение. Вие мислите, ще го направите? България трябва да излезе с следното решение. Във връзка с предстоящата среща в Брюксел на 17-ти, ние оценяваме, че Македония не е направила достатъчно по изпълнение на договора между двете държави, по отношение на изчистване на историята и антибългарската си риторика и няма да я политика. Подкрепим. Следователно на този етап въпроса за нейното приемане в Европейския съюз и определяне на дата
и стартиране на процедурата не следва да започне. Това е. До момента обаче ние действаме по малко по-различен начин. Разчитаме винаги някоя друга страна да блокира някого. И се правим на доброто, Ченгея. В случая не, ще има ли наистина правителството тази воля да тропне по-сериозно по маска? Ще видим дали ще има. Вие ще поставите ли условия, че ще излезете от кабинета, ако това не се случи? Аз не обичам да поставям условия, но мисля, че това е фундамент. Не виждам. Мислите, какъв е... ще го направите ли? Казвам, мисля, че това е фундаментален въпрос. По който въпрос, ако не се постигне съгласие, мога да ви кажа, че още докато тече заседанието в Министерския съвет, моите колеги в парламента ще го направят. Въпросът е... Ще направят кое? Просто ще вземат решението, защото това е принципен и ще не пуснат въпрос. Управлението? Естествено, това е принципен въпрос за държавата България. За нашето достоинство и самочувствие като нация. Добре, защото ВМРО е длъжник в тази връзка. Не сме длъжник, напротив. Не сме длъжник на никого. Подписването на договора не беше във ваша полза с клаузите, които бяха там. Тук не става въпрос за полза. Аз никога не съм търсил полза за ВМРО и лично за мен от признаването на Македония като република или нещо друго. Цялата ни политика като организация била насочена към едно. И това е 130 години вече близо от как съществува тази организация. Към защитаване на българщината в Македония. И веднага да ви питам за Тодор Александров и вашата нова книга. Няма как да ме питам за нея. Тази книга не е написана заради съвета в Брюксел на 17-ти. Със сигурност не. Тази книга е написана за един велик българин от Македония, Тодор Александров, който е, как да кажа, от второто поколение водачи и лидери в ВМРО, след онези хора Гоце Делчев, Даме Груев, Татарчев и другите, които бяха първото поколение и бяха основателите. Това е човекът, който всъщност три пъти възстановява ВМРО. След Хорията 1908 година, след Балканската и след Първата световна война. Това разказвате в книгата обаче по отношение на убийството му, защото там има голям спор дали убит от правителството или всъщност от своите авери. А ние българите сме такива. Всъщност, как да кажа, аз излагам моята версия, която каква съм е изградил. Ами убийците са известни. Организатора на убийството е известен. Поръчителя. Поръчителя, всъщност, не е нито българското правителство, както вече се опитват в Македония да ни лансират 30-40 години. Така? Нито поръчката на Българската комунистическа партия, както пък беше разпространената теза веднага след неговото убийство. Тук съм привел някои документи. Те са публикувани официално в някои книги и сборници. Буквално две седмици след смъртта на Тодор Александров, Георги Димитров, който е основният конспиратор и резидира в Виена и прави всички заговори и мушинги на Балканите, все още пише до началниците си в Москва, че Тодор Александров е фашист и те трябва да се прекъснат връзките си с него, че с него на него не трябва да се разчита. Тоест, те не знаят, че той е убит. Тъй като все пак две седмици убийство. С което опровергавате твърдението, не, че... Не само с това. Има много други документи. В книгата ще го видим. За съжаление, той става жертва пак на едни амбиции и борба за власт вътре в самата организация. С удоволствие ще я прочета. От Северна... Искам ето, подарявам ви тя да, за вас. От Северна Македония, много благодаря. Искам да отидем до Южна Корея, защото оттам се връщате. Каква работа свършихте всъщност? Освен, че се разходихте за няколко дни. Успяхте ли да договорите нещо във военната сфера? Ако смятате, е че за два дена и половина ходенето оттам е разходката, повече бих казал, кажете, че е мъчение. Вие кажете, какво договорихте във военната област? Бойните машини на пехотата, танковете? Те са сериозни в това производство. Няма нужда да договаряме бойни машини за пехотата или танкове с Северна Корея, защото процедурата с Южна Корея, извинявам се, поне говорихме за Северна Македония. Поради проста причина, че процедурата за бронираните машини тече. И тя си тече. Има 4 фирми, които участват и не са... Съвместно сътрудничество, пакетни сделки. Договорихте ли нещо конкретно? Вижте, могат да се договорят интересни неща с Северна Корея. Специално в областта на бронителната промишленост има мегдан за работа. Обаче, разговорите трябва да продължат. Има и възможност, и това между другото се така посреща с голямо одобрение и желание от страна на Корея за производството на един самолет, който те произвеждат съвместно с Lockheed Martin, Т-50, неговото производство в България. А идея, която те харесват, те е изгодна и за нас. Въпрос е Lockheed Martin, дали са съгласни? И това е въпрос, който ще разберем в следващите седмици и дни, като започнем разговорите с тях. Защото действително то трябва да бъде тристранно като договор или като взаимодействие, защото лиценз е американски, производството е южнокорейско,
За Южна Корея сигурно ще е удобно да стъпи на европейския пазар. Въпросът е дали на американската фирма ще бъде удобно. Имайки предвид лошия опит с Volkswagen, който очевидно ни предстои да изпием горчивата чаша, германците, които явно се отказват от нас. За това, всъщност, ако ме питате мен, германците, според мен, от самото начало не са имали никакво намерение да правят завод нито в България, нито в Румъния, нито в Сърбия. А какво използваха ни? Просто си разиграваха коне чисто под бизнес гледна точка, за да постигнат по-добри условия с Турция. Но тук... Това е грозно. Вкарват ни в конкурса, значи? Просто за да се договорят. Ама защо продължаваме да сме наивни? Аз го говоря от години. Напротив, ние очакваме вие политиците да сте хитри. Договорете нещо. Така ли иначе ни използват? Защо продължаваме да смятаме, че една или друга велика държава, която ни тупа по рамото, сяда, става и ляга с мисълта как да помогне на България? Няма такова нещо. Откакто свят светува, откакто има велики и малки държави, откакто има икономически интереси, всеки се опитва сам да си защитава интереса. Добре. И аз въобще не им се сърда на германците, да си гонят техния интерес. Въпросът е конкретният случай, и затова не искам да излъчвам оптимизъм по отношение на тези неща, които сме водили като разговори в Южна Корея, поради проста причина, че едно е са добрите намерения, а пътя до който трябва да се извърви до тяхното реализиране, е доста дълъг. Но тук ние също имаме интерес. Да, може би Южна Корея си прави сметката, че ще излезе на европейския пазар. На практика фирмата ще бъде европейска фирма, в България е регистрирана, а ние нямаме ли интерес? Ами имаме интерес. Първо, тези учебно-бойни разузнавателни самолети, ние ще ги придобиваме на по-изгодна за една цена. Второ, България ще се издигне на друго технологично ниво. Произвеждаш самолети. Вие ги договорете първо обаче, защото когато става въпрос за големи държави, сам казахте, интересите явно са по-различни. Естествено, вие ме попитахте, кажете нещо конкретно. Конкретното, когато стигне до подписване. АЕЦ Белене, обаче Южна Корея също има интерес за строежа на ядрената централа. Преди няколко дни обаче Цветан Цветанов коментира, че ще се опитате в парламента да върнете държавната гаранция за строежа на централата. Ще го направите ли? Има ли така нагласа? Айде да погледнем не от клишетата, реакторите са руски, пък ние сме натовска държава. Вие за държавната гаранция кажете, че подозира господин Цветанов, че сте готови да я върнете. Ако ме попитате, мен аз съм за. Защото в край на краищата ние от монополист в енергетиката на Балканския полуостров ще се превърнем след 10 години в потребител на чужда електроенергия. Тоест сте готови. Държава, която... Обсъждали се. Не сме го обсъждали. Но ние проекта, реализацията на тези реактори трябва да ги направим. Проекта Белене трябва да го реализираме. Разправим. Защото това е в интерес на българската енергетика. Пак казвам, държавата България, която продаваше електроенергия на Турция, на Гърция, на Румъния, на Сърбия, включително на Италия в пикови моменти, е пред прага да започне един ден да внася електроенергия. Е това, ако не е парадокс, 30 години уж модерно развитие, а ние да се върнем 40 години назад, здраве му кажи. Така че тук приказките, реакторите били руски, а пък ние сме натовска държава. Оставете ги те клишета. Вижте как звучите точно като Румен Петков, между другото, защото неговата теза горе да усъща по отношение на реакторите, но за друго ще ви питам, защото реши да ви даде на прокурор. Защо? И то за какво? За договорите за ремонт на L-39, учебно-бойните самолети. Той твърди, че няма никаква прозрачност в процедурата и че ние сме избрали фирма, която няма лиценз за извършването на тези ремонти. А чехите, които имат лицензите, не ги избираме. Защо? Що слушате Румен Петков за нещата, които не разбира? Ако беше изказвал нещо за мотокроса, за моторите, да го слуша човек. Той не разбира от тези работи. Значи, или не разбира и говори глупости, или може би казвам, лобира за някого. За кого? Ами аз ще ви кажа какво се случва, каква е цялата история. Накратко, да. Накратко, разбира се. Обявена обществена поръчка по закона за обществените поръчки. Едната фирма ти дава оферта 16 милиона евро, т.е. 32 Чешка. Милиона лева. И не искам да говоря с имена за фирмите. Другата ти дава 16 милиона лева. Кажете ми сега, хората, които оценяват двете оферти, какво трябва да направят? Да играят за някого? Добре, да, ма само за пари не говорим, когато става дума за авиация и за сигурност. Как за какво говорим? Чакайте малко. Ако бях подписал договор с другите, които дават двойно по-високата цена, ми сигурно сега щяхте ме питате, защо срещу вас има прокурорско разследване и искат да ви задържат. И трябваше да ме задържат. След което офертите бяха коригирани и въпреки това цената е 3 милиона разлика. 3 милиона лева. На какво основание колегите, които са работили по тази обществена поръчка, трябва да направят оценка за по-скъпата цена? Кажете за сигурността, обаче, ако чехите казват, че украинците нямат абсолютно никакви лицензии, кой ще носи отговорността, ако стане инцидент с тези самолети? Връщате ме в далечното минало на Съветския съюз. Този самолет е съветско-чехословашки.
Фюзелажите се правят в Чехия, двигателите се правят в Украина, бившия Съветски съюз. Така че какво значи няма гаранция? Еми няма, кое... няма. Те дават вижте, само за двигателите. Чакайте малко сега. Оставете ги тези празни приказки. Ние прямо обществена поръчка сме поставили условия. Фирмите, които участват, декларират, че имат пълните възможности да извършат ремонта. Между другото, договора върви към момента. И от тук нататък оценяваме нещата. Аз мисля, че съм спестила държавата 16 милиона лева. И сега някой излиза, дето нищо не разбира от тези неща, някой му потвърлил нещичко и той почва ми говори глупости. Още една обявена поръчка има за доставка на самолети за първоначално обучение. Леко витлови самолет, нали? Така, зли найде да не казвам. И там ви нападнаха. За какво са ни на нас нови самолети за обучение, като си имаме пилатос? Тези пилатоси, които толкова се хвалим с тях. Забържете, че един и същи човек, се бърка в неща, които не разбира. И в двата случая, според мен, работи за някой друг, но не за интересите на ВВС. Ще го обясня много простичко. За какво са ни нови самолети за обучение, като ние си имаме? Годишно обучаваме по десетина курсант. Няма такова нещо. Какво значи имаме? Отдавна, в повечето. В практиката в повечето европейски държави е, когато отидат младите пилоти да се обучават, първо се качват на лек витлов самолет. Е, нали си имаме пилатус? Чакайте малко, той не е витлов самолет. Добре, не е. Той е много по-скъп. Ама е за обучение, да? Естествено, вие може да се учите и на F-16, ама ще ви е доста по-скъпо. Ще ви дам само някакво цифрички. Може би 2-3 цифрички. Бърз. Ами лекия витлов самолет, на който ще се обучават пилотите, ние сме пуснали обществена поръчка за рамков договор. Така? Струва 350-400 хиляди евро. Пилатуса струва 6-7 милиона евро. Защо ги купихме момент, тогава? Аз не съм ги купил аз, те са наследени. А защо са купувани такива? И защо във времето назад никой не си е направил труда, когато купувани самолети да търси алтернатива и да сваля цените? Извинявайте, след това един час. Един пилот са му необходими между 80 и 100 часа, след което следва неговото профилиране. Тоест, дали след като направи тези 80-100 часа на витловия самолет или на тренировъчния самолет, дали ще го разпределиш на МиГ-29, на Су-25, в транспортната авиация, дали ще го разпределиш на F-16. И ти, това обучение, което ти е 400 часа на година за 4 самолета, сега ще ви кажа колко струва един летателен час при единия самолет, колко струва при другия. При лекия витлов самолет струва 300-350 лева летателен час, при другия самолет са 3000 лева летателен час. И оставаме с впечатлението, че... Не, оставаме с впечатлението и трябва да останем с впечатлението за друго. Че откакто аз съм министър на отбраната, 2 години и половина, правя всичко възможно да не се харчат излишни пари, да се хвърлят излишни пари за глупости. Там, където можеш да минеш с по-малко средства, се опитвам да го правя. Добре. И в същото време ще ви кажа, че за 2 години и половина, последните 30 години, никой не е сключил договор за ремонт и поддръжка на МиГ-29, аз го направих. За Су-25, аз го направих. Същите тези L-39, за които говориме, аз го направих. Същия пилатус, за който говорим. Въпросът е да не харчим пари в повече не, и излишни, от които някой друг пък да печели. Госпожо, аз точно това ви обяснявам. Добре, аз ви разбрах, но не свърши времето. Опитваме се да харчим по-малко пари за същата работа. И това сме го постигнали включително, когато водихме преговорите за... Добре. Хеликоптерите, Ми-17, Ми-24 и така нататък. И никакво време за местните избори не ни остана. Така е, господин Крекчев. И местните избори си върват. Очаквам да видя какво ще се случи в Министерския съвет и дали наистина ще бъдете категорични, че ако правителството не излезе с остра позиция по темата Македония, вие ще го напуснете. Не, тук не става въпрос за остра позиция. За ясна позиция, ясна позиция, че Македония не е готова, за да бъде поканена. Благодаря ви. Продължаваме само след